Давай сега да видим късметите. Сега Росинка. Падъци се ненадейно много щастие семей. Браво! Че за нея душата, любов, че ти подкреси краката. Е, е, голо! А на тези за награда 6 от тотото се пада. Е! Браво! А тебе? Добри парички ще спестиш. Лодка с яхта ще смениш. Браво! А кажи, че ние късмет, много здраве и все на тя. Да скиташ много се обречен, падаш се път далечен. Браво! Нали ли Тодорка? Няма специално. Ли Тодорка, няма късмет. Само да прочете късмета си. Ти нали се спазвай традиции. И да й благодарим от името на целия клас за огромния труд, който вложи към нас. И направи стаята толкова красива. Музей, ами очакваме, ще очакваме, да видим сега късмета на Лиля Тодорка какъв е. Големо! Големо е! Дети! Знаеш как боли това много бе? От късмета си не бягай, за нова работа се стягай. Ехе! Значи Лиля Тодорка, тя все ще работи. Деца ще ви покажа музея, както я посрещнах, тя му посрещна, вътре разказа за музея, ще ви пусна клипа да го изгледате. Са, Роси ще ми прочете моя късмет. Его, къде е? На госпожата да видим едно бебе да се пада. Утешителна награда, ученето на теб се пада.